Уникална като сцена и изящество многоцветна римска мозайка проучват археолози от регионален исторически музей в Стара Загора. Както телевизия Европа първа съобщи преди повече от месец, впечатляващото откритие се намира в археологическия резерват в Густа Трияна в централната част на Стара Загора. През последните дни учените продължиха с разкопките и извадиха на бял свят невиждан до сега в България образец на античното мозаично изкуство. Първата проучена фигура е населен – веселякът от свитата на Бог Дионис. Следващите две фигури, които са разкрити досега в мозайката, са на танцуващи жени. Това са също вакханги, които са от свитата на Дионис. До такава степен са показани диплите на танцорките, че се вижда движението на коляното, свитото коляно в танца на жената. Част от мозаиката попада под съседен застроен терен, но благодарение на собствениците мястото ще бъде разкопано, за да се проучи изцяло мозаиката. Очаква се да бъдат открити поне още две фигури, като едната от тях да е на бог Дионис. Те първо ще се работи за изясняване предназначението на мозайката, но вече съществуват хипотези. Може да си мисли, само да си допусни, като една работна хипотеза, че мозайката се свързва с храм на Дионис. Очаква се до дни становището на ведомствената комисия уникалната мозайка да бъде преместена и експонирана в реставрираната антична улица в музея в Стара Загора.